Здравейте! За семейството днес тръгваме на една малка разходка, кратка разходка. Оговорили сме се с едно корейско семейство да се видим и да се разходим в един парк. Надявам се, че ще бъде красиво и интересно, затова разбира се ви взимам с нас. Днес тръгвам с малко едно такова лошо настроение. Има и такива дни, но се надявам там красивата природа да оправи нещата. И така, ще се видим след малко. Пристигнахме. Тук се очертава природата да е много красива. Има такъв водопад, предполагаме изкуствен. Първо ще минем през тоалетната, има магазинче и място за релаксация. Ето така изглежда входа. Тоалетната е потресаваща. Много ми харесва дървото, с което е направена. Виждали ли сте? Така да се изваждат салфетките. Входът е много красив. Магазин, където продават всякакви аромати. Парфюмчета, сапунчета. Много е красиво този магазин. Малки сапунчета и за вана. Тези са много хубави. Тези ухаят страхотно. Така много прохладно от огромният климатик. Това е за крака, да си сапонисваш краката, слага се сапун и се прави пяна върху него. Ние имаме вкъщи. Тук предлагат чай. Може да се пробва. Може и да се купи. Има и бомбони тип лукчета. Пепермин, хибискус, лемон. Евкалиптус. Това е точно лукчета. Много, много, много цветя. Амномул загадага, чиле бутко가지고 돌리면은. Снимали са кънса. Тази древа също е много красива. Обаче реже като нож. Пеките са лилави. Тук има малко такова място за отдих. Но вижте каква хубава снимка може да се направи. Продължаваме да се изкачваме.
Изкачваме се нагоре. Тук има малко автобусче, което прилича на трактор. И хората се качват на него, за да се изкачат догоре, но ние решихме да отидем пеша. И сега всички мрънкат, че им е топло. Има много зони за снимане. Шофьорът помаха. Това е автобуса! Аню! Къде са заедно? Хората чакаха за този автобус. Не ли огалите тази електрон? Вече сме горе, но сезона на лавандулата е свършил и тя увехнала. Тук есента ще има от тази червената трева, розовата трева, Pink Muley. Но ние сме подранили за нея и сме закъсняли за лавандулата. Затова сега ще хапнем един сладолед. Е, затова се качихме. Слизаме надолу. Хапнахме по един лавандулов сладолед. И това е. Ай, дилогата. Оу! Лавендър хянг е, а? Ммм! Понеже е топло, пускат и такава пара, която мирише на лавандула. Дага! Оле, цял ден мога да стоя тука. Най-приятно е. По принцип се усеща вече хладинка, защото идва есента, но днес пак си е топъл ден. Още някой, който отива да яде сладолед горе. Честно казано, не обичам много да ходим някъде с други корейски семейства, защото те им прекалено бързат, винаги им е топло, трябва да сядаме, да ядем нещо и трябва винаги да се съобразявам. Не мога да си снимам на спокойствие, не мога да бавно да си разглеждам. Но иначе е забавно така да сме с някой. Обаче, вижте, те са някъде напред. Аз още тук си снимах чадърчетата, наслаждавах се. Сега трябва да тичам да ги търся. Горе има нещо. А, горе е ресторант. Много се радвам, че някакво такова релаксиращо място няма много висока музика, която да звучи. Тук ме звучи съвсем лека музичка. До вечера ще пуснат светлини и ще стане много хубаво. Лавендър. Я, иконен, тун музей на билките. Хянги джинджа чуа.
тази билка отзад, голямата цъфчи. С много сладки мини цветченца, сини. Огромна е. Място за снимка. Вижте това дърво. В края е толкова дебело и след това се източва стеблото. Пак е от типа на палмите. Имах интересно начало на стеблото. Тук е пак място за отдих и снимки. Дървото се казва Тукуриран. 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 Все едно си в джунглата. Страхотно пресъздадено е. Гледайте красота. Красота, красота. Обожавам тунели с лампички. Просто това е моето място. Я го ушай сега. Изобщо не знам къде са моите хора. Но джунглата продължава. Уоу. Уау. Вижте стъблото. Такава красота е. Как може да се движат толкова бързо? Искам снимка тук. Вижте. Има и перличка. Оу! Големи хълмове са обаче. Това между другото е парник. Не е на открито, а цялото пространство е закрито. Затова и тези палми успяват да виреят, може би. Вижте водата колко красива. Уау! Къде? Стеблото оплетено ли? Как е израснало така? Еха! Невероятно интересно. Така, моите хора са излязли и чакат някъде навън. Затова отивам да ги търся. Решили са, че тук ще се изкачат малко по-късно. Решили са да не идват тук догоре. Аз мислех, че са се качили и затова... Вау! Това си е живата джунгла. Еха! Показано е как се прави олио, масло от билки. Имат си малка конна база с понита. Тук си яичко ще свети вечерта. Всичко в лампички. Ето ги малките понита.
топличко име. Почиват си. Ай, кенча на чон какайла, какайла, вегре. Вегре кръчи. Сонан мульджана. Пратман мову. Вижа, ну сапчи. Где ли кончится? За эти, за эти. Как е? Че мисъл? Заети трябва да нахранят животните. О, Дени Чарулло! Може да се качват само малки дечица. Нашите деца вече са големи. Браво, Дени! Чакам децата. Зад мен гледката е просто уникална. Дебагони, дебагони. Ма дебагони бата. Ани мопаса. Има и чешмичка с сапунча. Ши са пиноранг ши са. Пино ши са иди. А пиноранг ши са пино, иго пино я. Пино. Пино. Навсякъде има такива огромни вентилатори за разхлаждане. Гледайте каква зона за отдих има тук. Вътре в парника. Вау! Това си е направено от дърво. Много идейно. Разбира се, има и телевизор. Тук продават цветя. На огромни тики. Ето още едно местенце с водопад. Ето тази драма са снимали тук. Хьонби и Хан Джимин. Хайд чикил ми. Хайд чикил на. Не съм я гледала. SBS драма. Flower Garden Chubion. Тук още нещо снимали. Някакво предаване, може би. А, Running Man. Предаването Running Man. Вижте, там също много интересна скала има. Тук има много интересна пътечка с тази красивата трева. Тук вечерта ще има лампички и ще е много красиво. Не, че сега не е. Вау! Еха! Уау!
Страхотно. Аз ще обиколя тук един път. Моите хора отидаха надолу да видят лодките. Но колко страхотно е тук. О! Усеща се и аромата на цветята. Не знам какви цветенци са те. Приказка. Ето това кълбо тук ще свети вечерта. Ще бъде интересно. Айде сега да отидем да видим къде отидаха моите хора. Тук може да се качиш на лодка. Като малка Венеция е направено. Решихме вечерта да се качим на лодките, защото ще бъде по-красиво със светлините. Сега ще седнем само малко да си починем. Тук има някакви зони за снимане. Ето тук пише от кои приказки има декорации горе. Бексалконджо, Минила Ясо, Синдерела. Всички декорации са горе в къщичките. Тук е стаята с декорация от пепеляшка. Тук може да се снимате с часовника. Тази стая също е много приятна. Тук излиза много добре е така. Такива декорации ки са направили. Вижте другата стая на спящата красавица. Леко, леко, леко. Снежанка и седемте джуджета. Красавицата и звяра. Страхотна декорация. Влез! О, сама се отваря вратата. Браво, браво. Много е хубаво. И розата е тука. Супер. Тук отново е магазин. Мирише уникално. Тук вътре в тия неща има билки. И когато се сложат с такива възглавнички, миришат много приятно. Има и масажни столчета. Сушени билки на тавана. Вау, какъв магазин. Бълсам, че за устни. Някакви спрейчета. Тези се слагат в гардероб или шкаф. Лотус и бамбу. Лавандула, чери.
свещи. Други декорации. Всякакви сушени неща има. Вижте това. Не знам от кое растение. Вау! Красота! Голяма красота. Това е такова за очи, докато спиш, мирише страхотно на лавандула.나도 맛이야. 바카사탕. 야, 이거. 먹을까? 컴베. 오, 나 프로세 고레슈트. Има някаква традиционна уличка и гледам, че хората хапват нещо. Явно нещо с храна. И тук има разни сушения. Дървесина, семена, лайка, лемон, бобена, стевия, розмари, попомин. Бе, бе, твоето! Дай-я, сложу! Ой, сложу!처럼 이렇게 하면은 이 풀이 바깥으로 넘어가요. 그래서 어떻게 하냐면 이거를 이렇게 비스듬히 잡고 이렇게지 잡고 아주 섬세하게 천천히 하트는 하트 모양에 맞게 덮어주고 클로버는 클로버 모양에 맞게 덮어주고 얘가 얼마나 열심히 왔냐.
그냥 이제 끝. 이쑤시개 끝. 내려놔도 돼요. 근데 이제 중요한 걸 해야 되죠. 이제 목구리에 들어가는 향기고를 넣어요. 자, 오케이, 어딨어요? 누나 이쪽으로 오세요. 얘들아, 이제 향기 고르는 거를 할 건데, 향기가 총 다섯 가지가 있고, 연두색 있고요. 갈색. 갈색이요? 갈색은 뭐예요? 갈색 다시? 색깔 얘기해 주세요. 검은색. 갈색. 아로마도. 아니. 데터미닛. 아니야, 다야 기다려 주는 거야. 갈색. 올라오죠. 그러면 그대로 숨기지 말고 빼고, 뚜껑은 닫고. 뚜껑 닫아. 됐어. 자. 근데 천천히 누르면서 위로 올려주는 거야. 너무 세게 누르면 어떻게 될까요? 안 돼요. 향기가 바깥으로 나가요. 그치? 그래서 천천히 누르면서 위로 올려주는 거야. 한번 해볼까? 자, 일단 느끼고 뚜껑 다 열고. 이거 놔둬도 돼요? 내려놔도 돼요. 뚜껑 다 안 들어가요? 다 안 들어가요. 나머지는 집에 가져갈 거예요. 들어갈 거예요. 넌 우리 친구 머리 크지 않아? 대박이다. 보여줘. 향이 나? 향이 나. 여기가 앞에. 여기 안 됐어. 앞뒤. Еха, само вижте гледката отгоре. Уникално. Днес няма прах. По принцип, есента няма прах в Корея и есента е един от най-хубавите сезони. Небето е много чисто. Ние сега отиваме да хапнем. Е, това тук ще е ресторанта. Така изглежда сградата. Малко в гръцки стил. Но ще хапнем нещо корейско, разбира се. Вижте уличката с чадърите. Пуснаха светлинките. Къщичката! Коледна! Под лампичките всичко е розмари и уха е невероятно. Bonjour, friends.
Много сладурско. Еха!오, 화이팅! 화이팅! 갔다 와! 잘하네! 오! 나야, 현수가 할 거야, 다? 핸드폰 빠뜨리면 안 돼? 조심해! 핸드폰 내려놔! 배가 가는 쪽을 밀어! 그러면 이쪽 오니까, 배가 가는 쪽만! 현수야! 왼쪽만 밀어! 야, 배가 산으로 가겠다! 바이바이. 앞으로 뒤로, 앞으로 뒤로. 그렇지. 오케이. 하나 둘 출세라는 있단 얘기네. 혹시 태권도? 네일파 크루스타 страхотна круста. 여기는 뚝. 오, 이마 красивые цветя, розы. страхотно. между другото батерията ми свърши и довършвам видеото на телефона на мъжа ми. Той е стар модел на Samsung и няма доста от опциите. Затова качеството ще бъде ужасно. Това ще бъде края на видеото. Благодаря, че бяхте днес с нас. Пожелавам ви хубав ден и ще се видим отново в следващото видео. Чао за сега! Чао! Дано ви е било приятно! Едни последни кадри на тези красиви розови палми. Хората се ориентират и се тръгват вече.